Brawl Stars Hero, а това е моето най-ново видео. И здравейте хора, в това видео ще купим тази мега дил оферта за Санди и Джеси. Както може да видите, офертата е намалена от 8700 кръсти кеш на 6525 кръсти кеш. Аз имам 7035 кръсти кеш и сега ще купя тази уникална оферта, в която получаваме един легендарен стар дроп, един Power Meal, досадни покани. Като цяло това е клуба. Както може да видите, съм с 10 350 кръсти кеш. И като цяло, да, вие също може да джойните този клуб, защото наистина ви препоръчвам, много е добър този клуб. И като цяло, да. Сега ще отворим тази оферта. Както може да видите, един легендарен стар дроп, 10 рандъм стар дропа, нов спрей, Power Meals, скин Санди Джеси и ексклюзив косметик пин. И така. Има и други оферти, като тези тук, но те не са толкова яки, не се заслужават. Както може да видите, това са всички досадни покани. Това са всички SpongeBob Power-Ups. И сега. Ето как се казва клуба. Big Bros. Може да джойнете. И сега нека отворим тази уникална оферта. И втория левел на Джели Пети. Маля, това е много яко. Ето го и скина, как изглежда. Брутален скин. Слагам си го. И сега ще отворим 10 стар дропа. Рейер. Маля, ако ми дава само рейер. Епик. Супер рейер. Отново рейер. Супер рейер. Сериозно ли? Няма ли да ме даде поне митик? Супер рейер. Рейер. Легендарен стар дроп, но това е от офертата. Така, надявам се да не се падне нещо яко и Star Power на Тара. Това е хора, отворихме тази оферта. Ето какво ни се падна, този Star Power на Тара. Другото нещо, което ни се падна е ето това Джели Пети, втория левел. Много искам третия. Така, другото нещо, което ми се падна е и главно заради което взех тази оферта е този брутален скин на Санди. На Джеси Санди Джеси. Може да го видите. Това са всички скинове, които имам. Да се спряха да ми изпращат покана. И да, като цяло това е цялото видео. И сега вие може да се абонирате за канала, да дадете лайк на това видео и да напишете долу в коментарите какво смятате за този апдейт, дали се заслужава и като цяло да. Чао и до нови срещи!